Здравейте, аз съм Здравко Генчев и отново сме в студиото заедно с моя колега Петър Русев и в този видеоклип ще разгледаме в тази част малко по-подробно какви са предимствата на MaxCard. Така че директно предлагам да започваме с въпросите. Първи въпрос. Може ли да ми разкажеш кога е създаден MaxCard? Малко повече да ми разкажеш за самата компания и продукта. Да, здравейте. MaxCard създадахме още през 2013 година, тъй като от тогава има много голям бум на създаване на онлайн магазини, а нашата фирма Max Progress реално от 2009 година се занимава точно с това, с изработка на сайтове и онлайн магазини, и всъщност MaxCard беше една основна цел нашата фирма да изработи качествена българска платформа, в която ние много внимателно да подбираме модулите и функциите, те да бъдат съвместими едни с други и да работят в симбиоза. Съответно, ние като платформа с затворен код да се ангажираме и да гарантираме на клиентите, че тя ще работи безпроблемно, ще работи бързо, ще бъде оптимизирана, сървъра също ще бъде оптимизиран. Това бяха основните цели и вече повече от 10 години я развиваме успешно. Тя прерасна и стана изключително голям и стойностен продукт и сме направили множество онлайн магазини на клиенти чрез нея. Колко като бройка? Може да се каже, че вече числото е над 1000 онлайн магазина в различни индустрии. Какви клиенти има? Какви клиенти в какви индустрии работят? Не са в точно определена, имаме във всякаква индустрия, като започнем онлайн магазини за дрехи, облекла, за мъже, за жени, общи такива каталози. Имаме нишови онлайн магазини за биопродукти, билки, имаме за авточасти, имаме за техника, имаме за технологии, имаме също така много интересно онлайн магазин за услуги. Много нашумява през последните години. Ние самите консултираме наши клиенти, които идват при нас за физически, да се направят фирмен уебсайт на фирмата, в която предлагат услуги. Ние всъщност им предлагаме да се направят онлайн магазин за услуги, тъй като много масови такива услуги, които са с определено време, цена, могат да се продават и в онлайн магазин, така че имаме и онлайн магазини за услуги. Дори самите ние имаме и наш си онлайн магазин за услуги, в който може клиенти да се купуват наши абонаментни услуги или пък еднократни услуги, свързани с дигитален маркетинг. Сещам се също така, че някои предприемачи започват имат много голям каталог от артикули и започват с един онлайн магазин, който да е с много подкатегории за всичките им видове артикули. И след това обаче с предприемача взема решение и си поръчва с нишов онлайн магазин, само за определена категория. И една от категориите от големия онлайн магазин се създава нишов онлайн магазин, в който има само за тая категория и само за тези потребители стоките. И така всъщност имаме предприемачи, които са стигали до 9 отделни онлайн магазина, които са нишови, защото нишовите също много се бутат напред и в търсачките и хората доста ги тачат, така че това също помага много на търговеца. Той завзема пазарен дял, завзема ключови думи в Google, почва да има по няколко резултата в Google с негови сайтове. Това е другото нещо, че може да бъдат нишови с подобно съдържание. Това също е много добър стратегически. Добре, следващия ми въпрос е за кого е подходяща, но вече не като индустрия, а от гледна точка на психологически профил. Тоест, стартиращ предприемач, който има вече онлайн магазин, иска да пробва някакво разнообразие, да пусне втори, трети, или за такъв, който иска да мигрира на следващото ниво, или пък за стартиращия по-подходящ. За какъв психологически профил е за подходящия? Какъв е човекът, който търси такъв продукт? Да, в случая като стартирахме платформата, тя беше основно за стартиращи фирми или физически лица, които искат да се направят фирма да започнат да продават. Беше естествено по-упростена като система и като платформа MaxCard, но с времето всъщност набелязахме кои са важните неща и всъщност добавихме в нея и решения за
големи фирми. Всъщност в момента имаме доста големи фирми, които продават много успешно с онлайн магазина си. Имаме решения за онлайн магазини, за големи онлайн магазини с голяма база данни, да речем, от продукти. Другата, примерно, пък е голям обем от трафик, от посещения също може да поема. Имаме решения за това да оптимизираме зареждането на сайта и да поема, нали, много голям трафик. Така че работим вече поне от 6-7 години с големи клиенти, така че тя е подходяща и за стартиращи, и за големи бизнеси, които вече имат физически. Аз искам да ти задам въпрос. Какво се отличава MaxCart от останалите методи да създадеш онлайн магазин? Защото ако трябва, нали, да ги разгледаме, има open source платформи, има облачно базирани, такива с затворен код, има... Може да си поръчаш на програмист, да си наемеш някой програмист, да му пуснеш една обява в джобса, да си го вземеш на заплата и да ти създаде за тебе онлайн магазин. Може да накараш някой студент, програмист, да го хванеш от улицата и да му кажеш, може ли там имам едни излишни пари тук да ти давам да ми направиш нов магазинче или пък като услуга да ти го направи. Имаме няколко метода да направиш магазин. Така, да, точно така. Каква е разликата между тях и по какъв начин MaxCart е различен в това отношение? Да, разбира се, в момента все повече се увеличават възможностите за създаване на онлайн магазин. Нашето решение, което предлагаме на фирмите, това е цялостно решение за създаване на онлайн магазин, в което ние всъщност се ангажираме освен със самото създаване на магазина и с неговата поддръжка. Това е перо номер 1, поддръжката и фирмата, която всъщност предлага магазин, до толкова колкото е важно самото фактическо създаване, толкова е важна самата поддръжка във времето, защото постоянно технологиите се апдейтват, браузърите се апдейтват, безброй много неща се апдейтват и всъщност ние, нали, се грижим платформата да работи безпроблемно, да работи бързо, когато излизат нови технологии за кеширане, за апдейтване на някакви определени неща, ние ги апдейтваме и при нас. Така че всъщност гарантираме на клиента, че той, купувайки си продукта, ще има 100% работещ магазин, ще може да приема голям брой поръчки, голям трафик, ще има защита от ботове, които постоянно, нали, се опитват да свалят сървъри и така нататък. И ще има спокойствие, че той ще заплаща в една абонаментна такса на година, ще заплаща и за хостинг пространството си, за бекъпите си, за техническата поддръжка и за това да му работи самата система. Другото, нали, много важно като предимство е, че ние сме направили апдейт и примерно през 2022 година пуснахме нова дизайн тема, която е Mobile First. Тя е оптимизирана за телефони и в комбинацията с оптимизацията на кешовите на сървърите, вече сайта може да зарежда за секунди от телефон безпроблемно, много бързо клиента да си намира, потенциалните клиенти да се намират стоките и всъщност нашите клиенти могат да продават много успешно. Поддържаме всички масови платежни методи в България и консултираме съответно клиентите още преди да поръчат кои са най-добрите практики за тях. А кои са точно тези предимства на най-новата версия всъщност на продукта? Да, едните неща са свързани с дизайна. Дизайн темата всъщност ние имаме на първо място бърза търсачка, която, когато за човек започне да пише, системата автоматично по умен начин намира продукти от базата данни на онлайн магазина и намира също и категории, които са по тези ключови думи и дава препоръки на самия потребител. Това, което търси, отдолу директно му извежда продукти с снимка, с заглавие. Имаме също така много, много добър иновативен метод, подхода, по който хващаме клиента, когато той си добави продукт в количката и натисне поръчай, на една много съкратена страница взимаме най-важните данни на клиента, за да поръча. Не го караме задължително да се регистрира, ами всъщност имаме един вид като бърза регистрация, в която той само си попълва необходимите данни, избира платежния метод и натиска поръчай. И само с една отметка може да постави запази профила ми, и когато постави тази отметка, се появява едно поле. В това поле може да се въведе парола.
и всъщност поставяйки се парола, натиска приключване на поръчката и какво става? Той всъщност създава бърза поръчка в този онлайн магазин, но понеже си е сложил отметката запази профила ми, всъщност системата веднага го регистрира и горе в десния ъгъл му се появява едно прозорче с неговото име, пише здравейте и в вече създадения му профил, вътре в раздел поръчки, вече му стои съхранена първата поръчка. И това е един много удобен метод, в който караме човека без регистрация, накрая всъщност да го регистрираме. И какво му е предимството на този потребител да е регистриран? Ами улесняваме повторната продажба. Повторната поръчка. Тоест, когато влезе да си избере отново на сайта някакъв продукт, горе във ъгъла системата го помни. На същия принцип, както Facebook винаги ни помни, като се отворим през телефона или през браузъра Facebook, той не стои логнат. По същия начин и в онлайн магазина потребителя стои логнат. Но още по-удобното е, че той когато си избере продукт и натисне на поръчай, на страницата за поръчка му стоят въведени абсолютно всички неща. Имаме избрани платежния метод, който последно е ползвал, имаме и доставката, която е използвал. Но може естествено да се я смени и да сложи друга доставка. Това го ползват много търговци, които пазарят и на често или пък някои продават на едро и там постоянно има регулярно подобни поръчки от търговица на едро. Да, т.е. реално сега, когато аз веднъж съм регистриран, избирайки продукт, само натискам добави в количка, поръчай и давам потвърди, защото всичките ми неща са въведени. Тоест, аз реално повторно не трябва нищо да въвеждам. Ако искам да е до един същия адрес, не трябва нищо да въвеждам. И това предимство се ползва, от тези клиенти, които имат големи онлайн магазини и работят и с доставчици. Много често доставчика прави регулярно едни и същи поръчки. И той в неговата си регистрация като доставчик, като дистрибутор, всъщност има копче заради продуктите ми от последната поръчка. Вижда си всички поръчки, които е направени и може да повтаря всяка една от тези поръчки. Може да се в някои от старите му поръчки добави в количката и всички продукти се добавят в количката. След това може да редактира това, което му трябва, което не му трябва, да натисне приключи и да си направи така нова поръчка. Тоест това е много удобно за фирмени магазини, които поддържат дистрибуция към вече търговци на дребно, но интересното е тук, че това не е просто някаква стандартна, а това е оптимизирана с много години наблюдения и статистики, кое работи и кое не. Тоест това не е обикновена регистрация, това е подобрена регистрация. Всъщност това е, което може би беше важно да уточним, че наистина въз основа на опита са направени корекции. Да, също въз основа на опита е направен един модул, който пък се казва бърза поръчка. Този пък модул всъщност е едно бутонче в преглед на продукт. И всъщност, когато потребителя има съответно много малко знания, даже може да няма и имейл, той може като влезе на даден продукт, директно вместо да минава в пътечката добави в количка, поръчай, може да направо на страницата на продукта да натисне бърза поръчка, там да си попълне името и телефона и да поръча примерно само по телефон. Реално собственика на онлайн магазина може да си избере какви полета да стоят в бързата поръчка. Дали да има само име и телефон, може да има и адрес за доставка. Някои хора се слагат даже само телефон и го правят изключително просто. Просто изписват на екрана купи този продукт с поръчка по телефон и всъщност от потребителя се изисква само да си въведеш телефона и натискаш изпращане, така всъщност се запазва в админ панела нова поръчка и в нея стои само телефона, където администратор се обажда на този човек и попълва останалите неща с него. Тоест напълно улесняват всъщност клиентите си, за да може максимално бързо да се вземе поръчка. Другото, което също много, много добре се направи в новата версия, беше и новия модул за доставки. Там имаме доставки, които всеки собственик на магазин може да си ги редактира. Може да слага до адреса секунд, до офиса секунд, до адреса спиди, до офиса спиди. Може да слага цена за доставка, време за доставка. Може да въвежда допълнителни. Примерно вземи от магазин и там да се въведе неговият магазин или пък веригата си магазини и всъщност потребителя да избира, гледа къде са адресите на магазините. Ако има удобен магазин, може да си избере и да вземе стоката от магазина, което пък му дава безплатна доставка.
Това също е много полезен модул. Другия полезен модул естествено е да се пишат ревюта на продуктите и рейтинг от потребителите, което нали, го имат, доскоро го имаха големите портали, сега го има и в платформата. Какво означава всъщност този rich snippet и тези рейтинги или структурни данни? Нека този сложен термин, който навсякъде го използват, да го обясниш чисто на най-ниско ниво, все едно за трети клас. Да, ами най-просто казано, тези звездички, които хората гласуват за даден продукт, дали е нали, добър, колко е добър, след като са го купили, тези всъщност звездички, тези описания от коментари от клиенти, които стоят в продукта, така са програмирани в самата система и като скрипт, че Google ги разчита и всъщност ги показва дори отвън в търсачката. Така че когато, да речем, имате тези rich snippet и имате коментари, имате рейтинг, този ваш продукт ще се вижда в търсачката директно с звездичките и ще показва колко човека са гласували за него и дори може да му се появи нали, снимката. И това всъщност дава предимство на търсачката. Реално в момента Google, нали, един от критериите му е да прочете дали има ревюта от потребители на този продукт и ако има да прочете звездичките, да прочете колко му е рейтинга и може да го покаже в самите резултати. Затова нали, е направен този модул да подпомага и SEO класирането. Може ли един човек предприемач да стартира само онлайн магазин с MaxCart или трябва да мине през услуга? Ние препоръчваме да се обърне към нас в създаването на онлайн магазина, тъй като ние обръщаме внимание на всички стъпки, които са му необходими при самата изработка. Разбира се, заедно нали, предлагаме да определим с него каналите за продажба, кои са нали, неговите канали. Измисляме дори заедно маркетингова стратегия, която след това този магазин да следва и дори още по-добрата услуга е, че създаваме съдържание вътре в неговият онлайн магазин от гледна точка на SEO. Въвеждаме съдържание по ключовите думи, които желаем този онлайн магазин да се класира и от гледна точка и на маркетинг и на фуни създаваме такива ландинг страници, които всъщност да се ползват след това в дигиталния маркетинг. И още по-силното е, че очакваме нашият нали, клиент и съответно служителите му да нямат нали, достатъчно, предполага се, че няма достатъчно опит сами да си продължат да си поддържат магазина. Затова им предлагаме ние абонамент на поддръжка на този онлайн магазин, в която ние да правим серия от маркетингови действия, т.е. ние да се занимаваме с дигиталния маркетинг. Точно какви са тези допълнителни услуги? Това е последния въпрос. Кои са тези допълнителни услуги, които може да се поръча един търговец или предприемач? Да, когато всъщност създадем онлайн магазина, той сам по себе си не може да прави продажби. Защото все още не е класиран, няма достъп до трафика, докато не започне да се рекламира. И всъщност ние подпомагаме и този процес. При нас клиентите не могат да ни поръчат освен самата изработка, а могат да си поръчат след това и ние да се занимаваме с дигиталния маркетинг. И реално този всъщност маркетингов план, който ние сме им изработили, нали, някой трябва да го следва и да го изпълнява в постъпки в месеците и той може да бъде изпълняван или от служители във фирмата, или съответно от нас. Това е едната много важна нали, услуга, която предлагаме. В дигиталния маркетинг спадат Google рекламите, Facebook рекламите, Instagram рекламите, създаване на видеопродукция и SEO оптимизация. Всички те са полезни сами по себе си да ги има всеки един търговец и е необходимо или да се намери специалист, или да назначи във фирмата с такъв, или да ги даде на фирма като нашата, която разбира от тези неща. Искам също да кажа, че и за хора, които са с по-ограничен бюджет, няма нали, за какво да се плашат. Ние имаме решение за тях. Когато изработим самия магазин и сложим първите стъпки в тези дигитален маркетинг и SEO, ние дори им записваме и обучителен видеоклип. Т.е. могат да се поръчат един обучителен видеоклип, много подробен, който се прави индивидуално на техният онлайн магазин и се обяснява в подробности как да продължат и какви стъпки да предприемат, с които да си подпомогнат увеличаването на трафика на сайта. И този клип, веднъж като е споделен с тях, те могат да го ползват да обучават своите служители във фирмата, които работят с този онлайн магазин. И дори да има текучество
и един всъщност служител да напусне, друг да дойде, той пак може да изгледа целият клип и да вникне в самата специфика на конкретния бизнес и да продължи от там, където другите всъщност са работили. Да, това е много яко. Добре, който желае да се свърже с екипа на Петър Русев, ще оставим описание в описанието контакти и линк за връзка, така че благодарим ви, че бяхте с нас. Абонирайте се за следващия епизод. И аз благодаря. Чао. Чао.